Благословен Бог наш, всегда нине и присно и во веки веков. Амин. За да се освети тази вода, със силата и действието и слезето на Светия Дух, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Силейна радост в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. За изцеление на душата и тялото, за да слуша вярата. Ученици се пресняват. Твоите ръце ме сътвориха и ме устроиха, за да ходи по стъпките на Твоите заповеди. Кръщава се Божията рабиня Мадлен в името на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Светия Дух. Амин. Дар Духа Святаго. Амин. Ти ако знаеш кръстника, колко се е притеснил. Постригва се Божията рабиня Мадлен в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. След колко мъничко ще. Христа, крести се ся. О Христа, облекол се ся. Алилуя. Елици во Христа, крести се ся. О Христа, облекол се ся. Алилуя. Елици во Христа, крести се ся. О Христа, облекол се ся. Оправдани си, просветена си, умита се с името на Господа нашего Исуса Христа и Духа на нашия Бог. Ти се кръсти, ти се просвети, ти се миропомаза, ти се освети, ти си умил в името на Отца и Сина и Светия Дух.